Здравейте, хора! Аз съм Дани и сега ще представя страшна история номер 2 за нашата аудитория. Случката се разиграва през една люта зима, в която момче отива на дискотека. Времето навън е много студено и затова всички са облечени подходящо с топли дрехи, с наметки. Единствено едно момиче, което той забелязва, е облечено в бяла къса рокля, съвсем неподходящо за сезона. В крайна сметка той я харесва, запознават се, започват да танцуват и след като се забавляват известно време в дискотеката, момичето казва: аз трябва да тръгвам. Момчето казва: аз ще те изпратя, навън е много студено и страшно. Момичето се съгласило